Това е четвърта част от байкарите на Ловеч. Този път, както ви бяхме обещали в третото видео, че ще снимаме на Бабакович, но не го направихме. Затова това видео ще бъде на Бабакович. С мен е Петрон. Петрон е висок. И какво? Няма нищо да ви спомням. Отиваме да караме и да ви показваме. Айде! Така, хора, тръгнали сме за първия скок. Имаме по принцип писта, но няма да ви показваме, защото единият скок, който е много хубав, сега го правим. Ако искате видео как да ви покажем как го правиме, пишете в коментарите. Сега имаме на 315, един като дърт скок. Ще ви го покажем, ще скочим. Ще ви покажем и още един трапец. Айде до тогава. Те, хора, сега ви го показваме и скока. Като този скок ми е любим. Вчера видео, където качихме, че ще има видео. Това е скока по принцип. Те ще ви го кажа. Ако се чуете как снимам, имам стойка. Опел тука. Ето го и тука скок сега. Пам, пам. И това там е скока, хора. Там сме снимали, сега съм пуснал, да знаеш. Пуснал съм. Няма как да снимаме там. Не ми там хора са гадни. Център, ние снимаме видео за Бабака, бе. Това сега съм пуснал. Брат, няма смисъл, хората няма да е интересно. Дали? Ага. Добре, искаш ли да се пуснем до центъра? Искаш ли? Пепи? Хора, докато чувате разправите ни, това е един скок, който много се хвърчи. Си кача видео в YouTube как го скачаме. Но тук сме на 35 поляната. Е доста хубава. И ще има промяна в плана, където сега ще ви я кажем. Те, хора, сега сме тук на скока и ще видите първо аз как го скачам. Айде. Така, хора, ето го Гошо. Така, хора, сега бях